смъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срама и на клеветата спасава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на бой ревът. Пристъпи ужасни, 12-ти път гъсти орди лазят бурвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там у сараите! И ордите тръгват си коле сърдити. Яла крамовно въздухът разпра, върхът отговори с друг вик: ура! Снов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърви пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. Шкалата екнат, мафията реве, насипа налитат и падат и мрът, идат като тигри, бягат като овци и так се завръщат. Българи орловци като ловове тичат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, 52 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не хвърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх, като шъпа спартанци под сканта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороловно: млади опълченци българи, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила цяла България повери, с прохода войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди без нищо мести. О, геройски час! Вълните намират канали тогас, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. Сладката радост до крак да избрат пред цяла вселена на то славен ръд с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега вас и гледа. Той е връх висок е, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата! Някой си изпляска и трупове мъртви хвъркнаха за вчаска, като демони черни на черни рояк, като турят, струпалят като живи пак. Мафиотите тръпнат друг път невидели, в едно да си бият живи умрели, и въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши като скали твърди, желязото срещат железни си гърди и хвърлят се с песни свирепата сеч, като виждат Карло, че умират вече. Но вълни по-нови от орди дивашки хълтат, отопяват орляка юнашки и още миг ще падне заветният хълт. Изведнъж Радецки пристигна с гръм и внесе от Балкана, щом буря захваща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща славата му дивна като някой ек. Турба на урва и от век на век.